здравейте отново. Съжалявам, че това видео не стана, защото аз съм с безплатната версия на Bandicam и за съжаление не съм си я купил още и мога да записвам само клип до 10 минути, затова ще го направя на две части. Там има играч. Ако спечеля тази игра, ще го кача 100%. Уоу, умрях. На половин сърце! Сериозно. Бягай. Добре, жив съм, но съм на половин сърце. Какво да правя сега? Какво да правя? Ето го другия плеер. Да се надяваме, че не е много добър и да се надявам, че няма лък. Защото би било лошо, ако има лък. Много лошо. При това. И да, 8 играча и 5 играча до дейтмач да умрат. Добре. Мина. Чест. Каменен меч. То не че е лошо, ама аз имам каменен меч вече. Добре, регеннах се достатъчно. Вече ще пътувам към плеера. Добре. Има вътре не знам. Мисля, дано не ми даде гроб. Този е в къщата и смятам да го пресрещна. Дано да не падна така пак. Не. Това не е за мен. Добре. Ще му дойда отгоре. Един хит. Добре. Запалка. Супер. И сме 4 човека. Ще един човек да умре и отиваме на дейтмач. Има много слаба броня. Добре, чест. Обране, за съжаление, той го е обрал. Този клип предния не усетих кога стана 10 минути, но очевидно е станал. И да, скоро ще отидем на дейтмач, ако не умрем, докато преди ако не сме ние този човек, който ще умре. Отиваме на дейтмач, дано да го спечелим и виждам име в кладенеца. Уоу, аз не го виждам и ще ме убие сигурно. Не. Трето място все пак. Надявам се този клип да ви е харесал. Абонирайте се и дайте положителен вод. И чао!